Здравейте, приятели! В днешния влогмас, както може би сте забелязали, не качвам абсолютно всеки ден, но това е просто защото не всеки ден имам какво да снимам. И което да е, нали, с коледна тематика, защото иначе не виждам смисъл да го качвам, да го кръщавам влогмас, ако не е на коледна тематика. Но да, как си де. В днешното видео ще ви покажа компилация от три различни дни събития, които малко ли много бяха свързани с коледните празници. Вие ще го видите два дни по-късно, тъй като част от второто видео е свързана с купуването на подаръка на Митко за Коледа, така че не искам да го издавам предварително. Но да, аз съм малко болна, така че сега си направих един чай. Надявам се да не звуча много потресаващо и много зле на камерата. Но ако е така, извинете ме, ще се постарая да се чувствам по-добре за следващото видео. Так, какво ще видите в днешния влогмас? Първо ще ви покажа кадри от коледното ми парти, което беше на работа. Беше доста интересно, би го препоръчала като идея, ако и вие се чуете къде да отидете с колеги и какво да направите. И естествено, ако това се предлага във вашия град. А именно, ние ходихме на место, където имахме, така да се каже, едно кулинарно състезание. Бяхме разделени на отбори, заедно с по-опитни шефове готвихме на различни ястия. Състезавахме се, забавлявахме се. Беше нещо като MasterChef Competition. След това ни дадоха да си запазим престилките, които бяха направили специално за нас. Хапнахме, пинахме. Въобще беше доста забавно. Беше по-скоро като team building, нали, experience. И беше доста готино и доста добре обмислено, тъй като тази година към фирмата се присъединихме доста нови хора и може би ако беше просто да излезем на една вечеря, щеше да е малко по-неловко и по-неудобно, тъй като особено когато е голям колектив, знаете, доста по-трудно сяваш на една маса, приказваш си общо взето с хората, които са си точно до теб, но в този случай да, беше доста забавно. Много малко кадри ще ви покажа, тъй като не съм искала разрешението на другите хора, които бяха там, да ги качвам в YouTube, затова повечето от кадрите ще си останат чисто просто за лично ползване, но да, надявам се да ви хареса. Второто нещо, което ще видите в днешния влог, ще бъде всъщност от днес. Сега се върнах оттам, бях на среща с група приятели. Това са приятели, които сте виждали в един от моите влогове. Ще оставя линк ето тук от едно от барбекютата ни това лято. Всъщност тези момичета, които са, се запознахме на първата ми работа, която беше тук в Канада през 2016 година. Бяхме излезли така на едно излизане заедно с съпрузите си, те също доста се харесаха и така се заформи едно семейно приятелство. Опитваме се всеки 2-3 месеца, ако успеем да се видим, тъй като вече всеки има различен график, работи на различни места, но си ни е традиция като цяло за Коледа да се съберем. За съжаление, един от нашите приятели не успяха да дойдат, тъй като те си имат бебче сега и както може би някои от вас, които имат малки дечица вкъщи, знаят понякога бебетата могат да объркат плановете на родителите, ако не се чувстват добре, ако не са спали цяла вечер и така нататък, но се надяваме тях да ги видим скоро. Та сега ще ви пусна няколко кадра и там. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
част от влогмас, всъщност е нещо, което ще заснема утре, тъй като утре с Митко сме си резервирали билети в хотела Ритц Карлтън за така наречения High Tea Experience, който сега е на коледна тематика, на тема лишник от рушачката. Въобще това е нещо, което до сега не сме били на такова място, като цяло сервират и коктейл, чай, кафе и там има някакви дребни сандвичи и сладки такива неща, но според мен си заслужава да изживееш такъв тип емоция на такова място, заради обстановката и така нататък. И цяло, по принцип, всяка година с Митко се стараем да отивам на някое заведение или на такова място, което е не толкова да отидеш заради храната и да си излязла да хапнеш навън, а колкото заради обстановката и заради цялостното изживяване. В началото на годината всъщност бяхме на едно заведение за рождения ден, което беше на 54-ти етаж, мисля, че и беше доста готино. Беше вкусно, виното беше хубаво, но по-скоро всичко беше заради самото изживяване и обстановката. Така че се надявам да ви хареса това, че ще ви взема с нас. Здравейте, приятели! Ние тък му приключихме следобедния. Мила, не ме развивай така! Тък му си приключихме сутрешно следобедния чай. Това, което ви казах по-рано, че съм поръчала за нас с Митко, беше много хубаво, много интересно. Хубавото на такъв тип изживявания всъщност е, че ме карат да пробвам неща, които по принцип едва ли бих пробвала като храна. И всъщност нещата, които мислехме, че най-малко ще ни харесат от храната, която ни сервираха, май ни харесаха най-много. Абе, беше много интересно, много хубаво със сигурност. Ако ви е харесало видеото, дайте му палец нагоре, абонирайте се за канала ми и весели празници!